какво става с Винс? Продаде ли компанията? Дали ще я продава? И въобще, какво се случва в момента в WWE? Започваме по хронологичен ред. Това, което знаем, е, че Стефани Макмен напусна своята позиция като Co-CEO заедно с Тони Кан. И в момента нейният баща Винсент Кенеди Макмен е Chief Executive Officer на WWE. Винс Макмен се завърна в федерацията след едва няколко месеца отсъствие заради скандалите покрай негова бивша служителка и с финансови средства, които се раздавали. Това, което знаем също, че Винс Макмен е посетил шейховете в Саудитска Арабия, но има спекулации дали срещата е била за продажба на WWE или за подписване на нов бъдещ договор за сътрудничество между WWE и Саудитска Арабия, като спонсорство и като шоута в Саудитска Арабия. Наистина, когато излезна преди няколко дена новината, че Вин със сигурност ще продава компанията на Саудитска Арабия, че всички реагираха като някой трябва. И под всички имам предвид някакси повечето колеги ютубери. Наистина, още началото, когато казаха, че ще продават компанията, всички спекулации, мислих, че в крайна сметка, както той едно време е купил от баща си, нещо такова ще се случи и сега. Тоест, дали Стефани, дали трите хикса, но да остане в семейството. Честно казано, идиот. Би било, ако не вижда в момента, че компанията върви по-добре, но няма как един 77 годишен мъж да мисли трезво. Той си е със старите разбирания, със старото мислене и той е един костелив орех. Колкото и да му казваш, колкото и да му показваш, той си знае едно, той си прави едно. И това тъпото е, че в този момент, ако наистина това се случи и той продаде наистина компанията на Саудитска Арабия, както са спекулациите, с идеята шоуто да стане отново private. Тоест, цялата тая идея, за да може той да се върне на власт и той да контролира всичко. Дори не се ли вижда, че той вече не става за тази работа? Не се ли вижда, че вече наистина трябва да си гледа старините и да не се занимава с този бизнес? Има толкова много пари. Защо е жаден за още пари от шибаната Саудитска Арабия? И въобще мисли ли какво те ще направят с продукта след това? Да, логиката повелява да остави федерацията след себе си на Стефани и на Трити Хикса, понеже доколкото ми е известно, Шейн Макмен няма никакви интереси да притежава федерация. На него му дай някакъв готин матч, примерно на Мания или на Мелето, да се покажат какво може, нали? Да обере овациите, и това е общо взето. Да, Но той. за мен е лично преди, ако беше ме попитал преди 5 години, бих казал, че има много по-голяма логика федерацията да остане на Шейн Макмен. Защо? Защото Шейн Макмен има синове, докато Стефани има дъщери. Защото трябва да се мисли за по-далечно бъдеще. Но с така стеклите се в момента течение на обстоятелствата. Пред нас, ако има сделка, аз виждам три варианта. Или
новите собственици от Саудитска Арабия да оставят нещата така, както са си в момента, и просто да не позволяват на дадени лица да посещават страната, именно имам предвид Саудитска Арабия, това число Кевин Оуенс, Сами Зейн, Соня Девил и така нататък, без да изброявам останалите. Втори вариант. Хора като Кевин Оуенс, Сами Зейн, Соня Девил и така нататък. Само да вметна нещо. Да? Само да вметна нещо. Сами Зейн, по принцип, наистина е такъв происход, че наистина не го допускат в Саудитска Арабия. Много ще е тъпо също това, че той в момента е, може би, на върха на кариерата си, участва в най-добрия сторилайн за живота си. И при едно такова нещо, просто той ще бъде изхвърлен, ще бъде забравен. И той наистина не е бил допуснат в Саудитска Арабия, а Кевин Оуенс по принцип не е ходил. По принцип той няма проблем за ходенето до Саудитска Арабия, но не е ходил, за да подкрепи Сами Зейн, защото са приятели. О, вау, това е нещо голямо. Това е достойно за уважение. Да подкрепиш приятеля си. Втория вариант, както бях трябвало да казвам, е тези хора, които са, да кажем, кавички неудобни за Саудитска Арабия, включително представителите на LGBTQIA хората, те биха напуснали и биха си търсили нов дом в лицето Яна Импакта, Яна Елита, а защо не и в Япония. Третия вариант е отново тези лица да напуснат, значи очаква се, някакъв слух достигна до мен, масово напускане на кичисти от федерацията и те ще търсят явно някъде развитие. Но третия вариант за мен е, ако имат финансовата възможност, Стефани и Трити Хикса да създадат нов продукт, нова конкурентна компания, която да вземат тези звезди от федерацията и да ги доразвият. Ами, пак това са ми спекулации. Нищо няма официално. Третия вариант е от мене. Третия вариант аз го измислих. Да. Да. Няма никакви. Всичко са спекулации. Няма никакъв в момента информация от самата компания, нито от 3T Hicks, нито от Винс. Бяха събрали там някаква група кичисти, или мисля, че на кичистите бяха им казали, че нищо няма да се промени. А това, по принцип, когато го чуеш, знаеш, че 100% ще се промени нещо. И да, това за компанията, вариант е за масовото напускане, не знам, защото все пак не знам. Да, те вероятно биха си намерили в другаде работа, но хора с семейства, с деца имат и тази смело да напуснат. Да. Защото го има тоя. Звучи много готино, като го помислиш. Ще направим бунт, ще напуснем, защото не искаме да работим вече в тази компания, защото нали, няма да бъдем съгласни с новия режим. Добре, окей. Нали, звучи много готино. Но от другата страна, това са все пак са хора. Всеки разчита на тази работа, за да изкарва пари, за да си изкарва хляба. Това е да напуснеш една работа, без да имаш сигурни други доходи, това си е страшно. Особено когато не знаеш, нали, нямаш други планове, нямаш, просто решаваш да напускам. Мисля, със сигурност ще има такива хора като CM Punk, които не им пуха
и биха напуснали, но за мен повечето хора ще ги е прекалено страх, за да го направят това. Да. Искам да обърнем внимание на женския ростър на WWE, защото той ще бъде най-много засегнат от една евентуална продажба на WWE в Саудитска Арабия. Но също искам да направя паралел с футболния клуб, английския футболен клуб Нюкасъл, който е собственост на Саудитска Арабия. Защото, доколкото ми е известно, Нюкасъл имат и женски отбор. Имат, да. Което явно не пречи на собственика да развива и женски спорт. В този ред на мисли, според мен, и женския ростър в WWE няма да бъде засегнат толкова много, колкото очакват всички. Аз пак ще кажа, че ако това го направи Винс, ще е супер егоистично. Не, че никога, винаги си бил егоистичен, никога не е мислил за другите. Така че една такава постъпка не би изненадала никой. Просто ще бъде нещо отвратително. Да мислиш, пак мислиш само за себе си, как ти си отново на върха, как ти да контролираш всичко. Вместо така да погледнеш настрани, да видиш, че нали, уау, нещата се случват и без тебе. Да. Също любопитен факт е, че в режима на Стефани и на Трити Хикса като лидери на федерацията, моралът на кечистите на ростъра в WWE е бил доста висок. И в момента, в който се дочуха слухове за връщането на Винс Макмен, всичко е тръгнало надолу. Никой не иска да работи за Винс Макмен вече. Никой няма, как да кажа, добри отношения с него. Някъде бях прочел коментар, че Винс Макмен е най-големия хил в историята на кетча изобщо. Да. Защото може да съсипе дори да унищожи WWE, просто е така. Той не го осъзнава. Той да. просто вече не искам, не мога да разбера в неговата глава какво е. Но е жалко, ако... Както казахме, няма нищо потвърдено все още. Нито от WWE, нито от Дейв Мелцер, нито от Шон Росат. Нямаме никаква информация какво се случва в момента. Но може би предстои да разберем. И дори да има сделка, тя ще бъде във времето. Ще има един период на транзишън, най-вероятно на обработка на документи. Акционерите също трябва да одобрят нещата, как се случват и така нататък. Няма да стане от днес за утре. Да, бе, идва момент, в който нали, компанията наистина стане private. Както ви каза ти, другите фирми, те с... Няма да се интересуват от мнението на другите и си правят каквото си искат. Да. Това е най-големия страх, защото това е нещо, което Винс, без да му мигнеш, ще направи, само и само да бъде навърха отново. А според теб напускането на Стефани Макмен и срещата на Винс Макмен с шейховете от Саудитска Арабия имат ли нещо общо или са две паралелни истории, които просто се засичат? Ами, как се казва, няма... Според теб. Ами, според мен няма нищо случайно. Защото буквално при мен как се случи, лягах да спя вечерта и видях тази новина, че Стефани е напуснала. И на сутринта виждам нали, новината, че най-вероятно Винс е продал компанията. Еми, какво да си помисля? Шок след шок. Да. Но както казвам,
не знам. Сигурно се надявам Винс да не... Ако ще я продава, да я продаде на трите хикса или на дъщеря си, да продължат да си правят това, което си правят до сега, защото им се получава. Поне по-голямата част. Да. Защото не се знае за бъдеще. Аз не знам каква ще е ролята на... Нека така да го помислим. Ако я продаде на Саудитска Арабия, те ще... Каква ще е тяхната власт? Мисъл, те какво биха направили? Мисъл, биха ли превърнали продукта в някаква пълна боза само и само да се случва те каквото искат? Или... И те биха го приели като инвестиция и за чак би била по-голяма полза човек като трите хикса да си я управлява, за да може да изкарват доходи от това. Ами, аз като цяло, както ти отбелязах в началото, всички са в траур, но аз гледам по-позитивно на нещата. И според мен те ще помагат продукта да стане по-добър. И една евентуална продажба на WWE, според мен ще облагодетелства и самия Винс Макмен, и в самия договор, може би, ще има клауза Винс Макмен да е начело на федерацията. Да го оставят като CEO. Ако може да има една допълнителна клауза, да не се меси в креатив тима. Ако е възможно. Да. Това е най-важното. Доколкото знам, все още 3TX е водещата фигура. Въпросът е до кога? До когато Винс Макмен реши. Това е големия проблем. Друг интересен въпрос е, на който може да обърнем внимание, Стефани Макмен искаше и преди да напусне, но сега напускането и дали не е обвързано с едно евентуално потъване на кораба. И тя е решила просто да не е част от целия процес. Ами, според мен, тъй като за завръщането на Винс се е държало някакво гласуване, смятам, че както трите хикса, така и Стефани биха гласували с минус. И не се знае, смисъл, доколко това напускане е било доброволно. О, вау! Защото все пак, за да се върне Винс на в компанията, тези хора, които тогава, нали, защото все пак тази информация, която го накара да си тръгне, е изтекла от някъде. Да, така е, прав си. Не изтекла от някъде. Има нещо такова. Според мен, той всички тези хора, които изтекват тази информация, не го искат обратно в компанията. Затова според мен да се върне в момента и да има достатъчно гласове за него, вместо всички тези хора. Не, че има такава информация, но може би ги уволнил. И да намерим начин да ги уволни. Ами да. По-настоящем имаме членове на федерацията, които са от арабския свят, но така и не виждаме някакъв прогрес в тях. Става един от тях е Мансур, който е комедиен в момента образ. И то не е особено от най-интересните.
Но те дори, те дори Саудитска Арабия не следва въобще кеча. Те си мислят, че други още кичисти, които едно евентуално управление на Саудитска Арабия, очакваш ли те като шефове да налагат свои звезди? Било то издигане на Мансур в мидкарда или изцяло нови звезди, идващи от Саудитска Арабия? Не, те са фенове на... Като фенове на Кечи, те са си фенове на по-старите звезди, на големи фенове са на Леснар, на... Добре, Джонс и на Скалата, те са им фенове, според мен ще искат да ги привлечат обратно. Голдбърг. Fucking God. Какво се случва с Голдбърг? Не, като казах стари кичисти, че Саудитска Аравия са фенове на старите кичисти, се сетих за Голдбърг и не стана лошо. О, да. Той не беше ли спечелил пояс точно в Саудитска Аравия? Да, точно в Саудитска Аравия победи тогава The Fiend. Да, да. Беше пълен лещ този матч. Дето викаш много звезди в момента искат и то топ звезди. Не някакви джобъри, за които никой не им пука. Топ звезди искат да напускат компанията. Да. Не, мисля, ако се дигне някакъв бунт, дали на Винс въобще ще му пука или ще каже ми майната ви и пак ще прави каквото си иска. А сега се замислих дали няма да се случи точно обратното. Тези нови средства да докарат големите звезди, като Стив Остин, като Скалата, като Батиста, защо не? Ама, чак се, те едно е... Сега, за какво да ги докарват? За още един матч. Еми, те един... Последния матч на Батиста къв беше пълен леш. С да. Трите хикса на Кетчмайна 35, мисля, че бях. Те не са вече за този бизнес. Батиста си е актьор. Участваше във филми, снима му са. Защо трябва да се занимава с някакво, да рискува да получи някаква контузия? Просто не си заслужава. Точно Батиста тази година е доста заед, между другото. Има доста филми, за които ще излязат. Знаете, даже скоро отидах един филм, който участва, тип филм Мистерия, като много ми допадна. Има добри филми. Помниш ли неговото име за главето на филма? Помня го. Това. Knives Out. Това е втория, Glass Onion. Окей. Добре. Няма да казвам какво се случва, за да не го спойлера. Но филма е готин. Филм Чик Мистерия, вече втори такъв филм направиха. Първия беше много добър. Втория също е готин. Ако не съм гледал първия, ще разбера ли историята във втория? Или трябва да, не са свързани като истории. А, добре. Не са свързани. А, точно това беше и упрека на Джон Сина, защо нямаше много контакти в последния матч, на последното разбиване за годината. Да, да. Буквално той... беше... Да. Почти нищо не направи. Точно това е с идеята да не рискува, някаква контузия. Точно така, точно. А мислиш ли, че контузията... Това е друга тема. Ще те питам дали мислиш, че контузията на Сет Ролинс е истина, защото следния рол, доколкото бях разбрал, че след мача му с Остин Тиари някой бил направил хикса, че уж е някаква легитимна контузия, но мисля, че всичко е кифейк.
Аз предлагам това да го обсъдим в едно бъдещо видео за Реал Да, Мадрид. това е... Не е по тази тема. Да. Винс Кенеди Макмеан. Аз Той може би сигурно очаква още 20 години да е в кондиция, да припечели още повече пари от федерацията. И сега на кралското меле, под номер 30, Винс Макмеан. О, да. О, да. И печели. Ай, не, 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 не. Това ще е прекалено вече. Макар, че вече се е случвало. Еми, да, аз не бих искал да се променя. Дори ако се продаде, да не се променя нищо от към креатив. Честно казано, доста добре се справя в момента 3 хикса. Обожавам. Съм не обожавам, харесвам доста от нещата, които се случват в момента. И при едно завръщане на Винс. И ако той да поеме креатива, пак ще стане продукта пълна помия, защото пак хора, които заслужават да бъдат да бъде даден шанс, няма да се случи нищо, защото помниш, когато Винс още правеше креатива с Judgment Day, какво се случваше. Бяха превърнати в джобари. А виж ги сега. А виж ги сега. Е, за такава разлика говорим. Буквално последния час от последната първична сила, всичко, което се случи, беше около тях. Да. И продължава да изграждат образа на Доминик, което е много добре. Аз мисля, много от нещата, които се случват в момента, ще бъдат просто... Да. Judgment Day отново 100% ще ги превърне в някакви джобари. Роман Рейн ще държи титулата сигурно още 5 години. Сами Зейн ще бъде превърнат пак в някакъв комеди акт. И всичко ще бъде съсипано. Да, целият прогрес, който е постигнал от третих, също отиде. Да, защото Винс не разбира, не разбира някои неща и някои идеи от неговата призма са супер тъпи. Хората си ги очакват и ги искат. Не знам, доста неща казахме по темата. Не знам колко повече може да кажем или да спекулираме. Ами предстои да разберем следващите часове и дни. Какво ще се случи, защото буквално всеки ден научаваме по нещо ново. Така, както до преди два дена, даже не преди два, както до вчера мислихме, че е продал, днеска насякъде мисля, че се говори, че въобще няма и дори такива планове. Да. За точно. Момента поне. Да. Ами, аз предлагам да направим едно заключение. Ами, давай. Ами, моите надежди искрени са нещата да останат така както са. И дори начело на федерацията да е Винс Макмен, той да не се меси в креатив тима. Да, със сигурност ще достигат идеи до него и те ще трябва да бъдат одобрени от самия него, но все пак да дава някакъв карт-бланш на 3 Хикса. Надявам се да не му пречи в изграждането на новите звезди и на транзишъна на NXT звездите към мейн ростера, което е една от главните цели на 3 Хикса. Както виждаме това с Гаргано, с Декстър Лумис и така нататък, и с Бронсън Рид,
който наскоро дебютира в мейн ростера. И да, аз само на това се надявам, сделката няма и нещата да се продължат по-старо. Аз ще завърша малко така по-положително. Надявам се Винс магически да проумее, че нещата ще се случат без него и да остави фирмата на трите Хикса и да не се меси въобще в креатива и да може трите Хикса да направи това, което си е поставил като цел. Да не му пречи въобще. Пък както ще я продава, единствения ефект, който да се случи, е това, че ще да получават повече пари. Добре. Това е от нас. Харесайте и се абонирайте за канала. Чао. Чао, до нови срещи.